Когато видим украсените елхи по улиците, е лесно да си помислим, че това е някаква изконна древна традиция, нали? Предаване от векове. Да, абсолютно. А всъщност, ето един изненадващ факт. Това е нещо съвсем отскоро. Именно. Коледните дръвчета стават масово популярни чак през втората половина на 19 век. Преди 100 години просто не бихме ги видели. Изобщо. И това ме кара да се замисля. Ако елхата е толкова нова, какво да кажем за самия празник? Оказва се, че той е много по-древен. О, да. Дори по-древен от самото християнство. Затова днес ще се потопим в една лекция на Рудолф Штайнер, която проследява точно тази еволюция. Ще видим как зимния празник се е трансформирал от древен ритуал за раждането на светлината до това, което познаваме днес. И какво ни казва тази промяна за човешкото съзнание? Точно така. И това, което прави този източник толкова интересен, е твърдението на Штайнер, че големите празници – Коледа, Великден, Петдесетница – те не са случайни. Не са просто дати в календара. Не. Той ги нарича иероглифи, дадени от самото време. Сякаш са кодирани послания, които, ако ги разчетем правилно, разкриват дълбоки мистерии за човешкото развитие. Уау! И е важно да се уточни, че свързването на 25 декември с рождението на Христос става официално чак през IV век. Но според Штайнер това не е просто политически ход, за да се, така да се каже, заличи един езически празник. Както много хора смятат. Да, а е нещо много по-дълбоко и смислено. Добре, нека тогава се върнем назад, много преди християнството. Какъв е бил смисълът на този празник в Древен Египет, при келтите, германските народи? Източника споменава раждането на светлината. Какво точно означава това за хора, които са живеели в много по-пряка връзка с природата от нас? В основата на всичко стои зимното слънцестоене. Това е онази повратна точка в годината, когато дните спират да намаляват и отново започват да стават по-дълги. Победата на светлината. Точно. За древните народи това не е било просто астрономическо явление, а истинска космическа драма. Победа на светлината над тъмнината. Те са възприемали светлината не само като физически феномен, а като дреха, в която е облечена космическа мъдрост. Като нещо живо. Да, като световният ред. Така че раждането на светлината е било празник на възраждащата се мъдрост и живот във Вселената. И тук идва връзката с астрологията, която Штайнер описва. Той казва, че събитията на Земята са отражение на процеси в духовния свят, които пък са видими в движението на звездите. Звучи малко абстрактно. Да, но той дава много конкретни примери. Обяснява, че хиляди години пролетното равноденствие, което е ключов момент, се е случвало, когато Слънцето е било в съзвездието Телец, Бика. Чакай малко, това е невероятно. Искаш да кажеш, че защото са виждали Бика на небето в този важен момент от годината, са започнали да го почитат и на Земята? Точно така. Погледни древните култури от този период. Култът към свещения бик Апис в Египет, минойската култура в Крит. С изображенията на бикове. Да, дори жертвоприношението на бика в по-късния култ към Митра. Всичко е свързано с бика. Но заради един бавен космически процес, наречен прецесия, точката на равноденствие постепенно се измества. Към следващото съзвездие. Да, към Овен, Агнецът. И неизведнъж бика излиза от мода, а на негово място идва агнето. Не изведнъж, разбира се, това са процеси, които траят хилядолетия, но символиката се променя. Около 8 век преди Христа, когато преходът е вече факт, в гръцката митология се появява митът за Язон и златното руно. Руното на Овен? Именно. А векове по-късно този образ намира своята кулминация в християнския символ на Христос като Агнец Божи. За древните имало дълбока, жива хармония между човека и космоса. Добре, тук трябва да спрем за момент. Текстът описва как разбирането на човечеството за божественото се е променяло стъпка по стъпка. Имаме епоха, която мисли в единици, после друга, която мисли в двойки. Добро и зло. Това е все едно съзнанието се учи да брои. Много добро сравнение. Каква е първата стъпка в тази духовна математика? Първата стъпка е едно.
В първата следатлантска епоха, древноиндийската, мъдрите риши са гледали назад към едно прастаро митично време – време на единство. Единство. Те са говорили за един прачовек, Адам Кадмон, който е бил, едно цялостно същество, и мъжско, и женско начало в едно. Затова и най-висшото понятие за тях е било Брахман. Абсолютното единство. Да, божественото единство, от което произлиза всичко. По онова време никой не е говорил за тройца. Само за това изначално всеобхватно единство. Това звучи много хармонично, да може би малко статично, а светът, в който живеем, е пълен с конфликти, добро и зло, светлина и мрак. Кога тази представа за разделението навлиза в човешкото съзнание? Точно това се случва в следващата голяма културна епоха – персийската, с учението на Заратустра. Това е времето, когато в съзнанието се ражда двойствеността. Дуализмът. Да, учението за вечната борба между доброто и злото. Ормуст – принципът на доброто, и Ариман – принципът на злото. Щайнер свързва това с един митичен момент – разделянето на половете. С раждането на половия човек в света навлиза и злото в познатия ни смисъл. И съзнанието вече вижда света през призмата на противоположностите. Точно така. Добре, значи имаме единство, после имаме конфликт. Сякаш нещо липсва. Може би рефер, посредник. Именно такава е логиката. Когато хората вече ясно различават добро и зло, когато съзнанието им е раздвоено, те усещат, че им трябва нещо трето. Сила, която да ги помири. Точно. Посредник, миротворец, спасител. И този образ започва да се появява в третата египетско-халдейска епоха. Виждаме го много ясно в мистериите на Митра в Персия. Митра е точно този посредник. А в Египет? В Египет го виждаме в Великата триада – Изида, Озирис и техния син Хор, който е спасителят, възкресяващия принцип. Така човечеството постепенно се подготвя да мисли в категориите на тройцата. И така стигаме до четвъртата гръкоримската епоха, когато се появява християнството. Източника го нарича кулминация. Това е доста смело твърдение. Защо кулминация, а не просто още една вяра в поредицата? Въпросът е отличен и Щайнер отговаря много конкретно. Разликата не е в моралните учения, а в самата природа на божественото. Докато преди божественото е било, нещо далечно, недостижимо. Като Брахман в Индия. Да, или като велики космически сили, които се борят помежду си, Ормуз, Диариман. С християнството се случва нещо безпрецедентно. Божественото слиза на земята. И се въплъщава в една конкретна историческа човешка личност. В Исус Христос. Значи, ако правилно разбирам, това е преходът от Бог е някъде там, горе, в космоса, към Бог може да бъде тук, вътре в мен. Това е фундаментална промяна в човешката психология. Точно. И това преобръща смисъла на зимния празник. Той вече не символизира само външното физическо раждане на светлината в космоса. А вътрешното? Да. Той вече символизира възможността за вътрешно раждане на светлината в душата на всеки отделен човек. Това става възможно, защото Христос чрез своя живот е показал пътя. Доказало е, че божественото може да живее в човешко същество. Затова и коледните песни, както отбелязва Щайнер, винаги наблягат на думата «днес». Днес Христос се роди. Точно така. Това днес е ключово. Не е просто спомен за минало събитие, а вечно повтарящ се настоящ духовен процес, достъпен за всеки. В текста се набляга на идеята, че другите велики учители са предавали Божието Слово, но при Христос то става плът. Каква е разликата? Това е ключовия момент. Щайнер казва, че другите велики основатели на религии Хермес, Заратустра, Конфуций са били велики мъдреци, които са предавали Божието Слово. Те са били проводници на пътя и истината. А при Христос? При Христос Божието Слово за първ път става плът, става живот. Към пътя и истината се добавя и третия елемент – животът. Разликата е, че християнството не е просто учение,
а култ към една жива, божествена личност, която е едновременно и човешка. Божественото слиза и заживява сред хората. Да, точно това. Добре, а какво да кажем за нашето време? Пета след атлантска епоха, в която живеем сега. Източните подсказва, че еволюцията продължава. Да, според тази концепция, еволюцията продължава и божественото слиза още по-надолу, още по-дълбоко в човешкото. След като се е въплатило в конкретна личност, Сега се премества в сферата на човешки интелект. точно така. Какво означава това на практика? Че за много хора днес вярата е по-скоро морален кодекс, философия, отколкото лична връзка с живо същество? Именно. Христос все повече престава да бъде възприеман като жива, индивидуална личност, към която имаш лично отношение, и се превръща в абстрактен идеал, в доктрина, в система от морални правила. Анализирани от човешкия разум. Да, вярата става по-скоро въпрос на убеждение, отколкото на култ. И какво означава това за смисъла на Коледа днес, в тази, да я наречем, интелектуална епоха? Според лекцията, нашата епоха се подготвя за идването на нови духовни водачи, които Щайнер нарича учителите. В този контекст, Коледа днес е годишно напомняне за тази дълбока връзка между човека и небесата. Един вид призив. Да, призив да постигнем вътрешен мир и хармония. Затова и поздравът е мир на земята. Коледа е празник на мира, защото както Слънцето следва своя неотклонен, ритмичен път и така преодолява хаоса на тъмнината, И така и човекът е призован да намери своя вътрешен ритъм. своята вътрешна хармония. Да. Това звучи почти като съвременна рецепта и за mindfulness или борба с прегарянето. Идеята, че трябва да се синхронизираш с един по-голям природен ритъм, за да намериш мир. Абсолютно. Излиза, че този древен празник носи в себе си едно много модерно послание. Да намерим собствения си вътрешен ритъм. За да внесем мир първо в себе си, а после и в света. И така, един на пръв поглед прост празник се оказва огледало на хилядолетна еволюция на съзнанието. От празнуване на външната, физическа слънчева светлина, През постепенното разбиране за единството, двойствеността и тройцата, до кулминацията в идеята за божественото, което може да се роди вътре в самата човешка душа. едно пътуване от външното към вътрешното, от космоса към човешкото сърце. Път, който продължава и днес. И следващия път, когато видим украсена елха, можем да си спомним, че тя е само най-новият, най-повърхностният слой върху една изключително древна и дълбока история. История за светлината, човека и божественото. Точно. Лекцията, която разгледахме, завършва с една много силна идея, че всички празници са създадени с най-висшата мъдрост на света. И това повдига един интересен въпрос, който можем да оставим нашите слушатели да размишлят. Какъв е той? Ако Коледа крие в себе си такава сложна и подробна карта на човешката еволюция, какви други космически истини и древни мъдрости са закодирани в останалите празници, които отбелязваме през годината? Великден, Петдесетница, Еньов ден, често без дори да се замисляме за техния първоначален и дълбок смисъл.